Свети Кирил и Методий са двама братя, родени в Солун през 9 век към 855 година в манастир Полихрон. Двамата братя съставят славянската азбука, наречена глаголица, създават книжовна славянска лексика и започват превода на свещените книги. Братята са канонизирани като светци за превода, за популяризирането на Библията на старобългарски език и разпространяването на християнството. В град София има паметник на двамата светци пред Националната библиотека Свети Кирил и Методий. На 24 май честваме Деня на Кирил и Методий.